На днешната дата се навършват 149 години от смъртта на апостола на свободата Васил Левски. Пазим ли заветите му и може ли да се роди такъв герой днес? Питаме сега историкът професор Христо Матанов, на когото казваме добро утро. Добро утро. Професор Матанов, пазим ли заветите на Левски? Вижте сега, великият човек е велик за това, защото неговите завети никога не могат да се изпълнят в 100%. Левски е една величина, която всички се измерват, да кажем, малцина хора я достигат. Сега, дали се е родил или не, това трудно може да се каже, тъй като днешното съвремие е време на информацията. Много информация ни залива от всякъде и трудно е тогава. Значи, вижте сега, да направим една разлика между сегашната и България преди 100 и колко години, когато няма средства за информация, няма телевизия, няма радио. Единственото средство за информация е селския даскал, селския поп. Да кажем, идва някакъв нов човек, това е някаква новост за хората. Те веднага го забелязват, веднага виждат неговата изключителност, веднага виждат с какво е облечен, веднага виждат как изглежда и така нататък. Сега това няма да ни направи впечатление, макар че аз не изключвам подобни хора да се раждат и днес. Но предаваме ли тези завети на поколенията? Вижте сега, всяко поколение в България вижда свои неща в Левски. След освобождението Захари Стоянов и Иван Вазов са направили много, за да популяризират неговата личност, защото няма що да се лъжим. Левски е създал около 120 комитета. Да кажем, ако средно в тях членуват по 10 души, виждате, че цифрата не е кой знае колко голяма, сравнена с останалото население на България. Значи, след освобождението господства тази идея да се възстанови тази епопея на забравените, както е нарекал Иван Вазов, да се възстанови величието на Левски. След това имаше един период на интернационализъм, когато много се наблягаше на, да кажем, какво ще правиш след като се освободи България, ми ще отида да помагам на другите народи. Това се смяташе като един вид някакъв предвестник на интернационализма. Някои пък много си харесваха маслинките в тефтерчето. Това им се струваше почти не човешко, почти не българско. Ти да пишеш в тефтерчето колко си похарчил за някакви маслинки, нещо, което българина като че ли не цени особено много. Той по-скоро е свикнал да взема от държавата, отколкото да дава. Някой пък питат, ами колко годишна е била тази тук, която го е крила в метоха на манастира или не знам си какво. Той си искаха да намерят нещо човешко в него. Точно това ще я да ви попитам и да насоча разговора в тази посока. Всяка страна си има някакъв герой. Да. Има си икона, която така е, нали, неприкосновена, тя е свята. Така. Но това е човек, който е живял само преди 150 години. Да. Какво помним, какво знаем за неговия човешки образ? Ако сега срещу вас един режисьор стои, който трябва да направи филм за него, какво може да му кажете? Този човек актьор ли е бил, певец ли е бил, защото има и такива данни, и е комуникирал и се е предрешавал, счетоводител ли е бил, който е имал точна мисъл, сприхав ли е бил? Знаете ли какво, аз не се наймам да казвам нещо на режисьора, тъй като ми се струва, че личността е такава, че всеки вижда в нея нещо свое си. Особено напоследък, когато той стана наистина, както казахте вие, национална икона, всеки си го закачва в кабинета, гледа си го. Малцина, разбира се, могат да му подържават. Сега той е бил от всичко по-малко, иначе нямаше да успее в това свое дело. Да не забравяме, че България сега и България тогава се различават корено. Сега няма този патриархален бит, който имал на времето. Сега няма този култ към новото, което, да кажем, едно време го е имало. А всъщност Левски действа много малко на сцената. Той действа 4-5 години, не повече, което е много кратко време за едно така историческо развитие. Сега, какво бих казал на режисьора? Певец ли е, актьор ли е? Значи, що ме контактува с толкова хора? Що ме успял да създаде толкова много частни комитети? Широк диапазон. Значи, той умел да контактува с всички слои от населението. Както е казал поета, народния поета, защото като каже той нещо, то става исторически факт, и щем или не щем. Богати с парите, бедни с ума и така нататък. Той със всеки е намирал някакъв подход. Иначе нямаше да успее да в това свое епохално дело. Виждате, че като него такива патриоти много в България, те живеят повече в емиграция или някъде другаде, но никой не се нема да направи това нещо. Явно той е бил роден контактор.
Професор Матанов, какво сме наследили от Левски като народ? Реализма, преди всичко. Ние сме реалисти. Българин е реалист. Левски е бил реалист 100%. Това е ясно. Това, което на мен много не ми харесва, че ние прекалено много панегиризираме, ако мога да използвам този неологизъм, личността. Ние въобще не търсим в неговата личност някаква брънка, петно или нещо такова. Нещо, което да кажем, другите народи с установена традиция не правят. Примерно ние англичани не го правят това нещо. Едни французи не го правят. В тези исторически личности те винаги виждат и някаква някаква слабост. Сега ние като че ли не виждаме такива слабости в Левски. Трябва ли да, наистина, трябва ли на героя на Левски във филм да псува? В смисъл, ние сме създали този образ, той е наистина свещен за нас, обаче той е бил и човек. И ако трябва да го пресъздадем в един филм, е нормално да има и човешки моменти. Обаче трябва ли наистина нашия най-свят национален герой да има, да бъде представен? Аз право да ви кажа, се колебая в това отношение. Ние като че ли още не сме дозрели до това нещо. Тоест, ние не сме дозрели спокойно да приемаме, да кажем, такава критика към него. Примерно, от историческа гледна точка, както и църквата го доказа, той е убил все пак някакво момче там, за което пише в своите писма, поради което църквата се отказа да го канонизира в един дълъг период от време за светец. Значи, още е рано да се говори на тази тема, но да кажем, той е бил реалист по отношение на българското въстание. Той е смятал, че трябва да съберат 100 000 пушки, да се съберат пари, да се купят 100 000 пушки, да се дигне въстание зимно време, когато проходите са трудно проходими. Той не е предвидил, че това е революция във военно дело, когато той живее, завършва американската война за независимост, която създава първата картечница. Плевенския гарнизон на Осман Паша е бил въоръжен с американско оръжие. Терсонат се за това дава толкова жертви там. Той не го е предвидил това нещо. Наблягал е на пушките, наблягал е на зимата, наблягал е на трудната проходимост на проходите, но не е бил пък фил или фоб. Това е със сигурност, понеже в писмата му личи, че той не храни този пиетет към Русия, каквото са хранили, да кажем, Найденгеров или други наши възрожденци. Не храни той пиетет към Запада. Вярно, така в своята дейност като че ли се влияе малко от италианския опит, от опита на Джузепе Мацини. Да кажем, мнозина обаче се разочароват от този опит, тъй като в Италия четническата тактика върви, в България обаче не дава тия резултати. Не може в България четите на Хаджи Димитър и Стефан Карджа да се сравнят с хилядата на Гарибалди в Италия, макар че това е най-многобройната, най-добре въоръжената, най-добре подготвената чета, която дава няколко образцови сражения на турския аскер. Да кажем, нечовешко е да се, да кажем, нечовешко е да очакваш от някаква личност, колкото и велика да е тя, да гледа в бъдещето ясно, както е казал народния поет. Усеща ли се обаче липсата на такива личности като Левски днес? Сега пак ви казвам, днеска живеем в друго време. Една личност не прави нищо днес. Обществото някак се е корпоративно. И виждаме, че, да кажем, дори министър-председател, дори президент, той не може навсякъде да огрее, не може на всичко да види. Разбира се, във всеки от нас това, че ние го поставяме на пиедестал, закачваме портрета му в кабинетите си, гледаме го и така нататък, означава, че ние искаме да го поддържаваме по някакъв начин. Искаме. Де да беше така? Ако половината българи поддържаваха на Левски и поне малко вземаха от неговата честност, от неговата позорливост и така нататък, България вероятно щеше да е на друго да рече. Професор Матанов, Левски е вярвал в потенциала на българското общество. Да. Оправдаваме ли го? Той е вярвал по принцип, щом е тръгнал да създава частни революционни комитети из цялата страна, с изключение, може би, на Западна и Югозападна България, където не са му стигнали силите. Сам човек все пак не може да направи това нещо. Как да ви кажа? Не знам. Не знам как да отговоря на този въпрос. Въпросът ви не е много лесен. Трябва да ви кажа, че днеска ние трябва да му поддържаваме при всички случаи.
Между другото, напоследък стана модерна тезата, че турската власт е знаела за неговата дейност и го е следила доста изкъсо, включително е превеждала и писмата, които той е получавал от Димитър Попов, от Влашко, той, неговата връзка с БРЦК. Сега не знам дали това ще се докаже, но все пак не дейте забравя, че тогавашната държава не е като сегашната, която е всеобхващаща. Логистиката сега е много по-развита, отколкото едно време. Сега турските тайни служби, османските тайни служби не са същите, както днешните турски служби или днешните български служби. Те не могат да следят по така изкъсо една такава мащабна организация, каквато се опитва да създаде Левски. Опитва ли се да я създаде Левски или се доверява на съществуваща тайна организация? В последните години, нали, всяка жълта статия обяснява как той е масон и е бил член на някакви тайни... Да, напоследък и това е другата модерна теза, че Левски е бил масон, както са били масони и всички, да кажем, видни дейци на българското държавление, Раковски. Дори не са били масони, обаче не е много логично да е бил подпомагнат, да е разчитал на вече изградена тайна организация с комуникация, с пароли, с начини на кодиране. Така, аз лично не вярвам в това нещо, тъй като българските земи на няколко пъти страдат от това, което става в съседните Балкани. Да кажем, след войната за гръцката война за независимост, турците събират оръжието, унищожават тези комитети, които Филикия Тирия създава българските земи, така че Левски започва на чисто. По-скоро обратното е верно. Аз поне, от неговите писма поне така съдя, дейците на Априлското въса използват комитетите на Левски, за да подготвят своето освободително движение. Левски е първопроходец в това отношение. Как създаваш, как печелиш това доверие? Ами с контакторство... На маса от хора всъщност ти доверяваш живота си. Да, значи ако не е бил... пак се връщаме към темата за неговите способности да контактува с различни слоя на обществото. Очевидно го е умеел. Очевидно е събирал пари от едните, давал и на другите, от третия изисквал нещо и така нататък. Стига да се постигне освобождението на България. Не е разчитал обаче на външна помощ. Ето това ще да ви попитам. Този модел, тази, така да се каже, вече установена от него, успешна, може би, формула, трябва ли като цяло България да се получи да копира директно, да може наистина да имаме правителство, управление, което да разбира проблемите, да се среща с най-малките представители на обществото, най-бедните, да може наистина да говори с най-високите класове общества на международно ниво и някак си да запазва центъра, без да бъде фил, което вие също зададохте, че е дискусионно при него. Поне в писмата на Левски не се открива някаква склонност да харесва една или друга велика нация. Нито Русия, нито Италия, нито Франция, нито която и да е. За разлика от Раковски, който във връзка с преселването на черкези в България, написва една унищожителна статия срещу Русия. Той е русофоб, да кажем. Левски разчита на българите. Това е действително. Действително това е голямата му заслуга. Че може би единствено в това освободително движение разчита на силите на българския народ и на това, че той може сам да се подготви. Дейците на Априлското въстание правят една крачка назад по отношение на заветите на Левски, тъй като той беше казал, трябва да събираме пари, трябва да купуваме пушки, трябва да насочим, само когато българите са готови, тогава да се вдигне въстание, а те бързат да вдигнат, за да предизвикат чужда намеса. Това е отстъпление от идеите на Левски. Сега, вашия въпрос, дали днешните управляващи не трябва да говорят с малките, с големите и така нататък. Как да ви кажа, като че ли още не сме дорасли до този модел, до този швейцарски модел, да речем, хайде. Още не сме дорасли по много причини. Първо, 30 годишен е много малък период. Преди никой, кой говореше с народа преди? Даваха си указания, нали? Трябва да се следи няколко поколения, казвам. Сега, като че ли вървим още в това русло, още има инерция, макар че тази инерция се разчупва. Аз още не виждам такъв управляващ, който да може като Левски да контактува с различни слоя на обществото по един и същи начин. Професор Матанов, да поговорим малко за саможертвата. Не падна ли много цената на тази дума и какво е готово днес българското общество да жертва, за да брани свободата си? Ако се гледа на Левски като някакъв идол, като някакъв пример, разбира се, че е паднала, защото той всеки момент е бил готов да се жертва.
Неговите думи пред турския съд показват, че той е бил готов на всичко. Нали? Никакъв проблем в това отношение. Саможертвата, както вие казахте, доста е обезценена. Като че ли интересът преобладава над саможертвата. Може би и така трябва, не знам. Аз не знам. Сега, ако всички са саможертвени в наше време, не знам докъде това били довели. Ако всички не си гледаха интересни, не знам докъде били довели. Но какво сме готови да жертваме днес за свободата си? Аз се срещам с доста хора и виждам, че патриотизма не е празна дума. Много хора обичат България и готови са да правят за него, но те трябва да имат предвид, че патриотизма е ежедневна дейност. Най-дребната дейност може да е патриотична. Сега, ненавиждам хора, които се бият в гърдите, че са патриоти, в същото време крадат от държавата. Това е крайно недопустимо, това е антипатриотично. Да кажем, раждането на деца също може да бъде патриотизъм. Благодаря. В известни смисъл. Ще го приема като личен комплимент. Вчера, да, станах втори път баща. Да, добре. По темата. Сега, не можем да не заговорим и за предателство. Вие казвате обаче, че има вече данни за това, че турските разузнавателни... Така казват. Mm-hmm. Възможно ли е в този смисъл да е бил пренесен в жертва? Също в жълти статии. Т.е. да сме имали нужда от жертва да бъде канонизиран някой, за да може да бъде следван примерът. Сега, вашия въпрос като че ли навява на някакъв фатализъм в цялата работа. Сега, вие като че ли отвеждате към спора е ли Кръстю Поп, Кръстю предател или не, за това се води спор. Дали е той или не е той, ясно, че някак си изтекла информация. Очевидно е, че самата, значи при този мащаб на работата, който Левски си, то няма как да не се намери предател. Това не е, че българина поначало е предател или не е. То може да се намери навсякъде. И във Франция, и в Италия, и къде ли не, и в Англия, и в Щатите. А възможно ли никой да не го е предал? А това, което казвате, че турските разузнавателни сили... И това е възможно, това също е възможно. Значи, след като в Османски архив се намира негова оригинална снимка отзад с османо-турски надписи, кой, що е, и след като писмата са били прехващани и превеждани за целите на турското разузнаване, вероятно... Но по този начин, манипулирайки цялото революционно движение, винаги се съмнява в себе си. Ако това е така, обаче те са усетили, че революционното движение навлиза в един друг етап, т.е. става масово и затова са решили да сложат край на евентуално на тази негова дейност. Всъщност той е повече осъден за това, че е убил някого, отколкото за това, че да кажем, бунил народа. В турския съд, който осъжда Левски, не е само Иван Чукаджи-Пенчович, има и други българи, които участват в съда. После те така заемат доста престижни постове. Не са бедни хора. Темата за предателство е много широк. По време на априлското въстание, да кажем, много хора предават. Предават и българи, и цигани, и какви ли не, и що ли не. Нямаше как единственият човек, който създава тази организация, да не срещне своя предател на време. Нямаше как. А сега, дали турските власти са го следили, дали са знали за неговата дейност, дали са следили неговата кореспонденция, това е друг въпрос. Ако се съди от протоколите на съда, не е било всеобщо разпространено това знание за него и за неговата дейност. Професор Матанов, един такъв въпрос. Левски би ли харесал България днес? Това може да го каже само човек със свръхестествени способности. Някои неща би харесал, други не би харесал. Добре, да ви попитам, така ще ни се случи ли, както казва той, да бъде България едничка и да блести в Европа? Това няма да се случи, тъй като това е прекалено идеалистично, за да стане. Значи, никоя държава не блести по този начин, по който Левски го е виждал. В това отношение той е бил идеалист, макар че в основата си е бил пълен реалист. Той е бил реалист. Това е ясно. По отношение и на възстание, на бъдещето възстание, по отношение и на народа, дейте забравя, че в Тевтерчо си има една фраза, която така, един запис, който предизвиква доста така недоумение, народ е с много въпросителни след него. Значи, в известен смисъл, той по някой път се е съмнявал и в възможностите на народа. Сега, дали би му харесал или не би му харесал? Това е интересен въпрос.
да кажем, би му харесал този, така безспорно развитие на България, това, че тя е член на европейската. Това би му харесало. Не би му харесало, да кажем, поведението на много българи. Не би му харесало. Това, че те се опитват да мамят държавата напълно по онзи тертип, по който, срещу който той се е борил. Както те мамят Османската империя, така мамят и собствена си държава. Това явно е кодирано някъде дълбоко в душата. Тези поколения, които са живели под роб, са свикнали да лъжат държавата. Това не би му харесало. Не би му харесало тази липса на единство. Макар че единство, какво да ви кажа, едно време имаше единство, когато марширахме в общ строй. Такова единство, като че ли няма да хареса. Единство по основните въпроси. Да се надяваме, че ще бъдем по-единни, за да оправдаем по някакъв начин и това, в което е вярвал Левски. Да, поне по ключовите моменти да имаме единство. Професор Христо Матанов в студиото на България сутрин на днешната дата, напомняме, се навършват 149 години от смъртта на апостола на свободата Васил Левски.